Добър вечер, казвам на всички. Радвам се, че може отново да бъдем събрани в името на Исус. В началото ще се помолим с молитвата на брата Сен. Господи, благодаря Ти за това, че отново можем да бъдем тук. Татко, благодаря Ти за жертвата на кръста. Господи, сега Те моля да ни изпълни със Святия Си Дух. Онези неща, които не ще разискваме, моля Те да дадат дълбок корен на всеки един от нас. Татко, моля Те да ни простиш, моля Те да ни очистиш, моля Те да ни даде специална сила в това усилено време. Татко, моля Те за богат дял Твоя Свят Дух, с който да можем да разнесем веста Ти. Благодаря Ти, че сме Те познали, че Ти имаме. Слава да Ти бъде. Амин. Сега ще чуем една песен от сестра Рай. Къде е песента? Уважаеми приятели, тази вечер ще говорим за нещо, което всеки от нас е преминал и всеки от нас вероятно е усетил това нещо в живота си. Принципно подготовката в живота ни може да бъде за различни неща.
примерно като всеки един от нас се подготвяме за зима или когато трябва да се прави някакво тържество, преди тържеството има подготовка. Дали ще бъде сватба, дали ще бъде рожден ден, дали ще бъде нещо друго. По принцип трябва да се подготвят всичките неща, които са необходими за необходимото тържество или зимата, която ни предстои, или ремонтът, или така нататък. Много са нещата, които може да споделим. Днес ще говорим за нещо, което ще принесе умовете ни в духовен смисъл. Също така знаем, че и са ни познати кризите, които преживяват хората. Има семейни кризи, има финансови кризи, икономически кризи, нали? Но днес ще говорим за духовната криза, която предстои. И нашата тема е озаглавена тази вечер подготовка за последната криза. Това е част втора, която ще говорим. Ние първия път, когато говорихме за подготовката за последната криза, там говорихме защо ни е нужно да имаме Святия Дух, кои ще бъдат хората, които ще бъдат подпечатани чрез Святия Дух, кои са начините, чрез които да останем в Божието семейство и още много неща. Но тази вечер ще се спрем на още няколко въпроси, които ще разгледаме с моите братия, които ги познавате. Брат Александър Драганов, старейшина на църквата, брат Бисер Иванов, пастор на църквата, брат Владимир Иванов, също старейшина, и брат Асен Любенов, да, старейшина на църквата. И бързо искам да задам първия си въпрос към вас, братия. Ние сме говорили и някои от нас са чули думата пресяване. Знаем, че това е библейски термин, който използваме, и искам да ви питам и да отговорим тази вечер, ако може, кога е времето на пресяването? Кога ще се случи това и по какъв начин ще се случи? Да, брат Владимир, заповядай. Ми, всъщност, ние виждаме и днес какво става в църквата и в много църкви. Пресяването ще бъде и днес, и в краят на времето. Ние виждаме хора, които няма да бъдат така основани или техната вяра в Христос, всички хора, които те ще паднат. За съжаление, ние не осъзнаваме, че времето е толкова тежко и страшно, и затова Господ казва, като виждате всичко това, главите ви да бъдат нагоре. Мили приятели, брати, сестри, нашата вяра трябва да е на 100% върху Христос. Защото в тази книга събития в последното време казва, че хора, които се пълнат църквите при една буря, многото от хората ще отпаднат. Защо? Защото това в нас е понякога емоция. Обичаме, идваме на църквата, но не вършим това, което Господ иска от нас. Всички ние, които не се уповаваме на Христос и на Божието Слово, ние ще ни бъдем много трудни, ще бъдем, нали, така. И второто нещо, Исус казва, оставете ги заедно да растат зърното и плевелите. Но обаче, когато играе ситото, плевелите се отделят. Това е много голям проблем за Божият народ. Ние не осъзнаваме, че това тежко време е вече настъпило. И ние го виждаме този момент. Благодаря ти, брат Асен, след което брат Александър. Аз искам просто да допълня към думите на брат Влади. Ситото си работи, но болно е за това, че ще бъдат пресяти хора, които някога са деляли една вяра с нас. Хора, които някога са седяли до нас, хора, които някога сме споделяли неща за Христос. И тук четивото много ясно и категорично споделя, че хора, които не стоят твърдо на канарата Христос, хора, които техните убеждения не са твърди, те много лесно ще падат. В Матей 13 глава 30 стих ни се казва, както нашия брат сподели, ще растат плевелите житото. Но другата дума за пресяване е отделяне. И ние виждаме времето, в което ние живеем, че
започват хората да се отделят. Христос започва по един или друг начин да отделя плевелите от житото. И дано всички днес да осъзнаем времето, в което живеем и да разберем, че трябва да бъдем жито, не плеве. Брат Александър. Добър вечер, казвам на всички. На въпросите кога е пресяването, може би ако ме беше питал преди 5 години, нямаше да бъда толкова сигурен. Смисъл сигурен дали е пресяването, но сега ако ме питаш днес и както ме питаш, ще кажа, че сега е пресяването. Защо казвам? Защото всички казваме, че има сито. Всички може да знаете, може би представете си какво е ситото, когато се сее нещо, кое остава отгоре. Ако, примерно, сеем жито, по-голямото жито ще остава отгоре, долуто ще падне. Така че всеки от нас, който не застане твърдо зад истината и не затръби истината, всеки ще бъде от нас пресят. И също в Божието Слово се казва, апостол Петър казва, че дявол като рикаеш лъв. И в момента Божието Слово казва, че той със всички сили се опитва да нападне всеки един от нас. Сега, ако питам всеки един от вас по-отделно дали не е нападнат от дявола, мисля, че няма да има човек, който ми каже, че не е нападнат лично от той и неговото семейство. Но вижте, знам, че това нещо от ситото минава. Как се казва, всеки от нас ще бъде изпитан. Така че, скъпи приятели, нека да бъдем твърди, твърди с Христос и нека ние да запазим това, което го имаме, като вяра, като убеждения в изобщо това, което сме повярвали и сме приели. Нека да бъдем истински верни Божии последователи. Аз мисля, че времето на пресяване на всеки го е различно. Може да бъдеш пресят точно във време, когато не очакваш. Време, когато се заяжеш с съпругата ти. Време, когато може би се обръщаш към децата си неправилно. Време, когато погазваш принципите си, убежденията си. Време, когато на работодателя си обещаваш, че ще нарушиш всичко свързано с вярата ти, само да си му верен и угоден на него. Така че, приятели, кога започва това, за всеки го различно. Кога е това време, вече братята ми споделиха, времето е тогава, когато си поставен на изпит, защото не знаеш дали ще имаш втора възможност за поправка. В живота ние знаем, че един път се живее. И ако пропуснеш тази възможност, втора може да няма никога. Затова Библията ни казва, че човек трябва мъдро да брои дните си и всичко, което прави, да го направи задълбочено, като анализира всичко в живота си и си дава сметка за постъпките си. Защото всяко повърхностно отношение ще ни доведе до пресяване. Точно Сашо това сподели. Ситото има определени дупки. Размер. Който е под този размер, заминава. И ако ти наистина като християнин, стандартът и качеството ти на християнство не е това, което Бог го изисква, ами то рано или късно, колко ти да се държиш по ъглите, ще дойде времето, когато няма как да избегнеш това. Не можеш да минеш пред Бога, пред всички други можеш. Може да се преструваш за християнин, но ако не си християнин, Бог те е видял, така че ще дойде времето на пресяването. Сега обаче, времето кога ще дойде, пак повтарям, за всеки го от нас е различно. Да, времето е усилено и всички биваме изпитани, само че не искаме да са много големи изпитанията, за да мислиме, че това е време на пресяване. Имаше една хубава мисъл в една от моите проповеди, цитирах, казва, всички искаме да преплуваме морето, а се давиме във ваната. Нали? Очакваме да ме гони папата, да ме хванат по улиците тук, хората да ме видят. Нали? И хванаха пастор и аз да докажа, че съм по-силен. Не, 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 малки елементарни неща. Ще се заяде някой човек с теб, ще кажеш някоя излишна дума, някой ще те погледне накриво, ти ще го гледаш направо. И оттам насетне, ето така става пресяването. С елементарните неща. Дявол е майстор. Той знае, че там, където си слаб, ти вече реално казано се пазиш. Затова той ще те употреби други неща. Аз ще дам пример. Един човек е отишъл на война,
Обаче доспехите му били толкова тежки, че той искал да се отърве по някакъв начин от това, но някой трябвало да му даде тон. И като е видял, че един колега от другата страна сваля нали, тези неща, които предпазват краката му, той каза, аз ще ги сваля. И само две крачки след това стрелата го прободе точно там. От загуба на кръв почина. Там, където си силен, трябва да се пазиш. Щото там най-малко внимание отделяме. Мислиме, че сме силни. Аз, лично аз, например, не пуша. Не съм пушил като младеж. Какво дявол ще ме съблазни с цигара? Няма как. Не обичам цигарата. Не ме впечатляват. Никой не са ме впечатлявали. Обаче той знае къде е слабото ми място. Затова той ще дойде с тези неща, с които той знае, че може да ме съблазни и да ме събори. И затова, приятели, това показва, че времето е дошло, което означава, че бдителността ни трябва да бъде много голяма. Да, наистина, благодаря ви, братя. С други думи, пресяването може да го кажем, че и това е част от, както каза аз, и отделен или отпадане. И затова следващият ми въпрос към вас е, когато вече знаем какво представлява нали, пресяването и че всеки може от нас да бъде пресят, как да избегнем това отпадане или това пресяване? По какъв начин? Кое ще ни помогне? Да, брат Владимир? В събитията в последните дни, 124-та страница, там казва, живеем в времето в последното време, когато всички, които може да се пресе, ще бъдат пресето. Бог не ще погледне благосклонно към онези, които познават истината, ако не бъдат послушни в Неговите заповеди, в Словото, те ще бъдат пресяти. Наистина, ние всички, ние, които сме Божите последователи, мили приятели, ще бъдем изпитани и то не малко. Хора, които вярват в Бог, може да бъдат и убити, може да бъдат и в затвори, и в тъмница, казва Божието Слово. И ако сме слаби във вярата, ако не уповаваме, сега е благодатното време да се усили нашата вяра към Него, към четене, молитва, пост и да се съобразяваме най-много с това, което Господ ни казва. Ако не го правиме, ние ще бъдем пресяти, брат Вало. Ние все още, както казва брат Сашо, мислиме се така ще бъде, но виждате от година, от месец на месец, всеки Божий ден ние виждаме всичко различно. И колко неща става, ние много пъти казваме, има благодат, има време, но време няма. Господ е пред вратата ни. Ако ние не осъзнаеме наистина кое време живееме, ние много лесно ще отпаднем. Благодаря ти, пасторе, заповядай. Преди малко чух от мои братя, не съм сигурен, но ще го гледам до вечера в новините, че вероятно от утре затварят всичко до 2 април, пак ще затворят църквите. Това е време на пресяване. Време, когато човек или ще продължи, ще тръгне напред, или ще си остане непроменен. Това е много хитър ход дяволски. Време, в което човекът да изпадне в духовна апатия, духовна безчувственост. Тогава отпада човек, когато не превръща истината в принцип на живота си. Когато дойдат бурите, чак тогава се вижда кое дърво е било изгнило. Чак тогава разбираш, че това дърво, въпреки външно е показало якост, здравина, всъщност вътре е бил кух и нездрав. Така че дявола ще ползва моменти, в които лично ще закача нашата вяра. Ето, например, ще се затворят църквите. Сега някои ще кажат, Господи, времето е дошло, помогни ни, моля те, пази народа ти. Друг ще каже, защо затвориха църквите? Ето го пресяването. Духът на негодувание е време на пресяване. Бог няма да търпи подобни хора като Сатана, които поставят всичко под критик. Нали ме разбирате? Ето, никой няма да ме гони. Обаче аз ще кажа, защо затвориха църквите? Що ги е страх? И като някой се разболее, защо отвориха църквите? Някакви такива неща ще се случат. Затова, приятели, ние днес трябва да се вкореним дълбоко в Христос. Не усещате ли, че от време на време вече църквите отива? Бог ни подготвя, че църквите ще бъдат затворени. Затворени. Например, аз малко ще ляза вън от темата и ще кажа, ваксините задължителни ли са? Не.
не са задължителни. Да, обаче, ако трябва да напуснеш България, задължителни ли са? Е, нали казахте, че не са? Дяволът е майстор. Толкова обърка умовете ни, че вече ние не знаем какво да правим. Времето е точно сега, когато този, който не се е вкоренил в Христос, този, който е гледал само на хората, този, който се е учил не от добрия пример, той ще бъде пресят, Валю. Как да се предпазим? Библията казва, бдете и молете се. С молитви и пост народът Божий ще устои. Много сериозно себеизпитване. Време, в което ще кажеш, ей, стени малко, бисере, помисли какво правиш, докъде си стигнал, какво става в сърцето ти, какво става в умът ти, какво бушува в тялото ти. Ако е вяра, кротост, Библията казва, плодовете на един Святия Дух, мир, радост, дълготърпение, себеотрицание. Ако това е в теб, това е индикатор, че си верен пред Господа, не се бой, Святия Дух ще ти бъде подарен, ще устоиш. Но ако в тебе още бушуват зли мисли, плътски желания, тогава вече това е индикатор, че ти ще бъдеш пресят. Благодаря ти. Аз и след което и брат Александър. В момента, в който зададе въпроса, в умът ми изникне един стих, който стои до край. Това е истината, че всички ние, за да избегнем това време на пресяване, на трудности, истината е, че трябва да стоим до край. Както споделих в началото, ако нашата първоначална изповед е била просто формалност, е била просто акт на някакво желание, то имаме голям проблем. Такива хора ще бъдат пресяти още преди да е настъпило истинското време на изпит. Аз бих се радвал и бих искал моето голямо желание е нашата вяра, когато изповядваме, че сме вярващи в Христос, тя да бъде основана на канарата Христос. Да бъде основана над Христовите обещания. Не просто е формално, за да ми види някой, че аз изповядвам Христовото име. Напротив, сърцето ти трябва да принадлежи на Христос. Както споделиха моите братия, ако си формален, означава, че много скоро ще бъдеш пресят. Благодаря ти, брат Александър, заповядай. Как да избегнем отпадането? Разбира се, искам да прочета един стих, който се намира в 1 Коринтиян 10 глава 13 стих, се казва. Никакво изпитание не ви е постигнало, освен това, което може да носи човек. Обаче Бог е верен, който няма да ви остави да бъдете изпитани повече, отколкото ви силата, но заедно с изпитанието ще даде и изходен път, така щото да можете да издържите. Наистина, скъпи приятели, ние понякога път забравяме, че имаме Бог, каквото и да допуснем в твой и моя живот, той винаги ще даде изходен път. Обаче ние повече пъти приемаме стиховете, че ние сме тук в Римляни 8:35 се казва, че ние сме които като овце заклане, че сме мъченици и така нататък. Не. Не трябва да го приемаме това. А вижте, тук се казва, че ние във всичко това ставаме победители чрез онзи, който ни е възлюбил. През каквото и да минеш. Както каза пастор, ако ти чакаш гонението, ако не победиш мисълта, ако не победиш мислите, които бушуват тук, малките, всички сме шофьори, знаем, че колата се обръща от големия камък, нали така? Малкият камък, който не го виждаш, а дявол е майстор там. Така че няма да има гонение, така да го кажа. Грубо ще го кажа за тези, които не са победили малките камъчета в своя живот. Така че ние може да сме паднали преди гонението, как се казва. С това, скъпи приятели, искам да прочета още нещо. За тези, които сме всички победители, казвам всички, те се движиха в съвършен ред, като група войници. Лицата им отразяваха тежката битка, в която бяха устояли, и агонизиращата болка, през която бяха преминали. Но сега чертите им, носещи отпечатъка на тежката вътрешна гоня, блестяха с небесна светлина и слава. Те бяха постигнали победата и това ги правеше да изпитват най-дълбоката благодарност и свята радост. Благодаря ти, ако мога да обобща вашите думи. Ние знаем, че пресяването, както го обяснихме, то ще се случи чрез малките неща и изпитания в живота ни. И ако трябва да кажем конкретно, ако искаме да избегнем това отпадане, трябва да отидем при Исус и да сме постоянно при Него.
това ще ни направи силни да извървим. И в същото време брат Саша прочете един много хубав стих, където се казва, че Бог дава изходен път, но Той дава на всеки изходен път, но не всеки забелязва този път на изход. В някои изпитания и в някои моменти ние не виждаме този изход. Не разпознаваме вратата, защото не сме близо до Исус, не познаваме Неговият глас, а най-сигурното нещо е да бъдем при Него, защото Той казва, онези, които пребъдват в мен, ще пребъдвам и аз в тях. И казва Христос, че ще бъдем едно. Да, пастор, заповядай. Извинявайте, че е така. Просто Божия дух ме потиква да го споделя. Сърцето ми е болка огромна. Защо църквата не се научила да идва с Библия в църквата? Ето времето на пресяването. Щом вече свикваш да вървиш без това нещо, ти вече си подготвен за пресяване. Ако наистина приемате на сериозно думите, които ви споделям, а те не са никак така общи, а това е много сериозно, което го споделяме, вземете го при сърце. Няма как Божият народ да стои без да държи Библията си в ръцете си, да чете, да мисли, да умува от сутрин до вечер върху тези думи, които Бог ни е казал. Така че, когато започваш вече да живееш с Библията, си на правилен път. Когато започваш вече да пренебрегваш Библията, ето го пътят на пресяването. Много ти благодаря и още малко да допълня. Добре знаем, че когато не вършим нещо в Божието име и не сме ангажирани да вършим нещо в Божието име, дявол ще ни намери с какво да се занимаваме. И с нещата, които Той ще ни предложи, те ще бъдат средство, чрез което ние може би ще бъдем пресяти и ще отпаднем от вярата и пътя, който сме тръгнали. Затова нека тази вечер да запомним да бъдем при Христос, защото само с Него и чрез Святия Дух, който е даден за всички нас да ни подкрепи, само тогава може да стоим на всичките тези неща. И не трябва да забравим, че докато вършим Божията воля, сме в правилният път. Спрем ли да работим за Бога, със сигурност дявол ще дойде с друга работа. Нека сега да чуем една песен, след което ще продължим. Грешиньом ангел туте ме, наскърби ме, акана сио, мамук манту девла мете страдина, мамук ман Исусе, мамук ман. Грешиньом ангел страдина, мамук ман Исусе, мамук ман. Покаи на ман Исусе, покаи на ман. Приеми не ман Исусе, приеми не ман. Мамук ман туде вла мете страдина, мамук ман Исусе, мамук ман. Mm-hmm.
грешингьом ангалту теме, наскърби ме акана сио, мамукман ту девла мете страдина, мамукман Исусе, покаина ман, Исусе, покаина ман, приеми не ман, Исусе, приеми не ман, мамук ман ту дева мете страдина, мамук ман, Исусе, мамук ман. Амин. Благодаря за хубавата песен. Сега продължаваме нашите разисквания върху темата подготовка за последната криза. Ние разбрахме до тук, че за ако искаме да бъдем подготвени, трябва да внимаваме в малките неща. Да не допускаме компромиси, да бъдем твърди и убедени в това, което вършим и най-много да търсим Божието царство и воля в живота ни. Също така разбрахме, че ако искаме да бъдем хора, които няма да отпаднем, трябва да отидем при Исус. Трябва да бъдем постоянно с Него и, както каза нашият пастор, наистина живеем във време, когато отново трябва да заживеем заедно с нашите Библии. Да си ги заобичаме, както сме ги обичали преди. Да не се отделям от тях, защото само тогава ще познаем гласът на Бога и така това ще ни помогне да не отпаднем. И сега, може би най-трудният въпрос, на който може би хората ще си задават и не могат да намерят отговор. Защо Бог ще допусне времето на скръбта? Каква е неговата цел с това допускане, което ще дойде? И какви са неговите намерения? И тогава, когато дойде тази скръб, може ли да избегнем момента, в който ще преминем от нея? Кое ще ни помогне? Да, брат Асене, заповядай. Спомням си думите на Христос, когато трябваше да бъде изпитан. Те бяха, писано е. И в четивото прочетох нещо, което ще остане завинаги в съзнанието ми. Там се казва, че недалеч времето, в което Божият народ ще трябва да засвидетелстваме за нашата вяра. Ще трябва да заставаме пред хора, които са на високи постове, пред хора, които са великите мъже, така описва четивото. И точно тогава ние ще трябва да засвидетелстваме за нашата вяра. Защо Христос ще го допусне? Еми, за да бъде изпитана нашата вяра. Точно тогава ти ще трябва да покажеш на кой Бог си служил. Вижте, времето е такова, в което ние ще трябва да реформираме живота си. Какво и да си говорим, ако в нас живее стария човек, ако крещението е било просто една форма на нещо, което дори не мога да го пиша, ние няма да стоим до това време, в което ще трябва да засвидетелстваме за вярата си. Но ще има много, огромен брой хора, вярващи, които ще засвидетелстват за своята вяра. Ще засвидетелстват за онова, че вярат в един жив Бог. И точно в онова време ще се проличи кое е жито, кое е плеве. Благодаря ти, брат Александър. Заповядай. Благодаря. Аз ще така започна с това, с думите Христови, че е писано. И аз изпомням едни думи на Христос, които са записани в Божието Слово, когато трябваше Той да мине през една голяма скръб, когато Той се молеше и запомнете, Той също молеше Отец, но Той каза: Боже, нека бъде Твоята воля, не моята. В повече случаи Божия народ ще мине тези, които имат малка вяра. Тези, които имат малка вяра, ще бъдат много по-лесна плячка, така да го кажа, в ръцете на Сатана. Тъй като Сатана доста ще атакува Божия народ и Той атакува Божия народ, и затова ние с вас трябва да упражняваме нашата вяра. А нашата вяра трябва да бъде, когато едно нещо го упражняваш, когато, примерно, един спорт го практикуваш постоянно, тренираш, ти си готов и за мач.
Но, например, ако не спортуваш и лежиш и чакаш да дойде футболен мач, ти на първите 5 минути си приключи, останалите 85 минути ти ще лежиш. Затова, скъпи приятели, ние с вас, ако не упражняваме своята вяра, а това може да стане чрез оръжието. Кое е оръжието на един християнин? Пастор, това, което го каза, не е маловажно. Аз вярвам, че Божия дух го потикна наистина, защото ние наистина сме занамерили оръжието. А един войник без оръжие не е войник. Той си е направо мишена. Така че, скъпи приятели, нека да не бъдем мишени. Включва това число себе си. Не само вас, а всички, които сме тук, включваме. Наистина, вижте, атаките на Сатана ще бъдат люти, решителни и измамите му много страшни. Така че ние трябва да бъдем готови, а няма да може да бъдеш готов, ако натвориш Божието Слово и духът на пророчеството, ако не разбереш какво ще се случи. Защото Христос ни е предупредил. Когато видите това, когато чуете това, да знаете, че аз съм близо, да знаете, че вие трябва да сте готови. Също се казва, че Бог ще ни прекара през огън. Защо ще ни прекара през огън? Защо? Едно злато трябва да мине през огън. Защото което има всичко, което не е от злато, трябва да се шлайфа. Така че ние с вас трябва да се шлайфаме и да бъдем истински християни последователи и истински изпълнители на това, което е записано, скъпи приятели. Вижте, ако правиш компромис, това те спасява, това те спасява, има някакъв проблем. Така че обърни внимание на твоята вяра, която си сключил завет с Христос. Също, Божите чада, ние трябва да бъдеме, така да го кажа, тук е записано, Божите чада трябва да, да пият от чашата и да бъдат кръстени с кръщението. Точно така мъчителното за тях забавяне е най-добрият отговор на молитвите им. Като се стараят да очакват с упование действията на Господа, те са застанени да упражняват вяра, надежда и търпение, каквито в религиозния живот са били практикувани. Съвсем малко се казва. Така че, скъпи приятели, нека да бъдем мъдри. Благодаря ти, брат Владимир, след което и пастора. Значи, ние знаем от Божието Слово, когато Исус събра много хора да им говори, и половината и повече от тях, си тръгнаха. Защо? Защото казаха, това е тежко учение. Кой може да го слуша? И те се тръгнаха. Тогава Исус се обърна към учениците, ако искате и вие. И те казват, или един от тях казва, къде да отида? При тебе има вечен живот. Ето Исус с какви хора иска да работи, мили приятели. Тия, които вярват, че наистина има при Бога вечен живот. Той е допуснал да бъдат изпитани неговите ученици, днес ще допусне и ние да бъдем изпитани. Ако мислиме, че така ще минеме, жестоко се лъжиме. Времето е опасно и ние трябва нашият поглед да бъде към Христос. Защото нашите братя преди нас си дадоха живота за вярата, че се наложи и ние наистина да дадем живота си за Христос. Естествено, ако знаеме, че е при Него, ако вярваме, че и при Него има вечен живот. Ако не вярваме, ще бъдем като тези хора и ще си тръгнем от църквата, както днес го правиме. Не ми харесва, защото там има забрани, там трябва да се пази това, трябва да се пази онова и ние сме готови. Само две думи. Някой идва и ти казва, това ли ще те спаси? Еми ние за това ще бъдем изпитани заради съботата и заради Божия закон. Така казва Словото. Заради това ще бъдем изпитани заради нашата вяра. Ако изповядваме това, което сега днес вярваме в това и ако стоиме, ние ще бъдем оправдани. Ние всеки един от нас ще бъдем изпитани. Нека Господа ни помогне наистина да кажем тия думи. Господи, само при Теб има вечен живот. Каквото и да се случи в моят живот, аз ще вярвам. И дори да умра, аз пак ще оживя. Защото сам Той е победил и смъртта. Благодаря ти. Пастор, преди да ти дам думата, ние добре знаем, че Бог не е източникът на тази скръб, която ще дойде. Ние добре знаем и разбираме от самият въпрос, че той просто ще допусне. И преди малко брат Сашо каза, че дявол в последно време ще работи много силено и люто.
с Божиите хора. И се питам, пасторе, това не е ли причина от това, че хората много грехове вършат? Много неща? Не, не, не. Те греховете са си от времето на Адам и Ева до днес, но по-скоро това ще бъде време, в което ние, реално казано, ако мога грубо да се изразя, ще докажем на света, че не сме Божи любимци, а че наистина сме избрали този Господар да му служим на Него. Защото някой мисля, че някой Господ на това му помага, на това не му помага, на това. Всички ще минем през трудности. За да може да покажем наистина до какво ниво сме стигнали. Тези, които не са истински, те веднага ще отпаднат. Първата трудност, те приключват. Няма ги в църквата. Тези, които обаче ще минат през трудните моменти, голямата скръб, те ще бъдат и верни свидетели. Тяхното поведение ще свидетелства на другите хора, ще им подскаже, че този, в когото вярват, е жив и тяхното упование е истинско и няма никога да отпадне. Ако помните, Седрах, Мисах и Авденаго имаха 3 дена за размисъл. Ако не направят поклонението пред Навуходоносор, ще бъдат хвърлени в пеща. И тогава те казаха на Навуходоносоре, ние няма да го направим. Добре, давам ви 3 дена. Няма нужда да ни даваш 3 дена. Ние знаем, че няма да се поклоним. Ако щеш, каквото искаш да правиш, еми тогава ще ми хвърля в пеща. И какво от това? Изплаши ли ги това? Бог решава дали ще живе. Аз вече съм предал живота си в Божията ръка през това време. Вече съм се доверил. Както казва Павел, за мен да живея, нали, да умра е придобивка, но да живее Христос. И точно в тези моменти на трудности, ние ще трябва наистина вече да сме извършили, както споделиха братята ми, това, което Бог ни учи всеки ден, да израстваме в Исус, да поверим на Него. Ще бъдат изпитани търпението ни. Много интересно. Вярата ни. Адвентистите сме нетърпелив народ. Каквото ще да ми кажете, само не ми говори, че сме търпеливи. Не от четвърт, направо от нищото се палиш. Само от един поглед и може да запалиш черга и всичко. Само запалва се. Така че дявола знае, че там може да ни пипне нервите и той ще го прави. Съседите ти ще пускат често музика, която на теб не ти харесва. Ти може да не му кажеш, ама вкъщи на жена ти. Той такъв, те виждаш, ти ще бръмчиш като, нали, трактор, но без да си дадеш сметка, че това е времето, когато може би си изпитан, защото казва, от думите си ще се оправдаеш и от тях ще се осъдиш. И дявол някой път ще прави подобни. Ще дойде някой, който е, извинявай, че го казвам по-нашему, за нищо не става, обаче ще се прави пред теб като по-голям, по-знаеш, по-можеш, ще те провокира с поведение, с действие, дори ще каже, абе, слушах го как пее, пример, брат Сашо, не пее хубаво. И ти вече почнеш да буксуваш, кой бе, аз и не пея хубаво, знаеш как пея. И за да му представиш как пееш, ти можеш да се грешиш. И оттам насетне дявола майсторски ще оплита нещата. Какво да кажем? Защо ще бъдем изпитани в голямата скръб? В голямата скръб ще минат тези, които наистина са направили Христос свое прибежище. Оттам няма да минат всички. Ще минат само тези, чиято кръв ще бъде семе. Благодаря ти. Наистина това е много важно да го запомним и нещата, които сме говорили, Бог ще ни даде сила и възможност, чрез които ние ще можем да бъдем свидетели на хората, които живеят около нас. И последният въпрос за тази вечер е, как да различим фалшивите религиозни пробуждания? Днес има много църкви, много пробуждания, самоинициативни църкви и хората се питат, кое е истинското? И как може да ги различим? Библията помага ли по този въпрос и кои са нещата, чрез които може да ги различим фалшивите от истинските? Да, брат Асене, заповядай. Искам да прочета един стих, който би трябвало да ни даде насока, чрез какво можем да различим истинските от фалшиви, нали, пастори, като цяло хора и народ. Стихът се намира в Исаия 8 глава, 20 стих, там се казва така: нека прибегнат при закона и при свидетелството. Ако не говорят според това слово, наистина няма зазоряване за тях. Вчера си говориме с един приятел върху една тема и той казва, знаеш ли аз какво мисля? И започна да ми говори, казах не ти.
какво казва Библията. И точно по това ще бъде критерият, чрез който ние ще можем да разберем кои са фалшиви, кои са не. Тази книга Събития на последните дни много хубаво и категорично ни казва, че много голяма част от изповядващите за християни, когато бидат попитани за нещо, например за съботата, те много често ще изопачават, ще говорят приказки от 1001 нощ, но не и онова, което Христос ни е заложил в Словото. Има и много други неща, за които Библията ни казва, че ще можем да ги разпознаем, но това са само една част, които вярвам, че моите брати ще допълнат. Благодаря ти. Пасторе, заповядай, пък после брат Александър. Първото, което ще видим е, че те ще правят, видимо ще живеят в грях, обаче ще го приписват, че е служба пред Святия Дух и Бога. Фалшивите съживления в църквите, видимо, ще бъдат пълен бунт срещу Божията воля, изразена в Божия закон. Аз много пъти, извинявайте, че ви го казвам, братя, колеги и в другите църкви, ако ме слушате, как е възможно да спазваш всички заповеди в един момент да отричаш съботния ден? Аз не го разбирам. Това е било еврейско. Ами кое е тогава от Божия закон не е еврейско? Нещо не го разбирам. Библията е категорична. Божият закон включва и съботата. Колко да не им харесва на някой. След това забележете, фалшивите пробуждания ще бъдат потикнати от хора, които видимо ще покажат неуважение към истината. Ще я приписват обаче, че са чудеса, знамения. Това ще е много интересно, защото хората сме емоционални същества и като видят, че някой, да речеме, дига ръце, моли се, нещо се случва интересно, аз готов съм да го приписа на Бога. Но никой не си дава сметка, че може да не от Бога. Фалшивите пробуждания, както споделихте Галатяни 1:8, дори ангел от небето, ако дойде, ви проповядва друго, освен онова, което ви проповядахме, проклет да е. Например, дано да не засегна хората, не го правя умишлено, но го казвам, за да пазя църквата си. Къде в Библията пише, че Божия закон не ме спасява? Къде го пише? Бог казва, който ме люби, ще пази, който прави това, трябва да съблюдава Божия закон. Обаче някой се е появил и казва, това не те спасява. Ето такива фалшиви водачи ще объркват хората. Няма го това нещо в Библията, но те ще го припишат на Библията. Да, само Христос е Спасител. Кой може да го отрече? Но ние не можем да пренебрегваме това, което Бог ни е казал, че трябва да го правим. И ако ти наистина си верен на Бога, не можеш да философстваш по-човешки, да си направиш така, че поколението ти да бъде според както ти виждаш, а както Господ ти го е казал. Подчертавам, че религиозните поклонения, видимо, но встъпилите църкви ще бъде живеене в някакво противоречие. Извинявайте, виждам църкви. Те вече нямат поклонение пред Бога, те имат концерт. Църквите им се превърнаха в някаква дискотека. Къде е Христос? А, да, текста е с... Там е Христос, текста. Но музиката... Нищо общо няма с поклонението. Вече Христос се губи. След това можем да проверим себе си. Има библейски критерии, кои са истинските църкви, нали? Там са посочени. Господ е посочил коя църквата, която е Христова. Какво трябва да търсим повече? Трябва да се пазим, да не би да си, как да го кажа, да си търсиме това, което на нас ни харесва, а това, което Бог иска. Благодаря ти, брат Александър. Наистина, това, което каза пастора, е така, скъпи приятели, брати и сестри, но искам да питам църквата си. Тук, когото и да питате, да може да питам и вас, надявам се да не ми отговорите така, че всеки ден е Божи ден. Така ли? Всеки ден е Божи ден, нали така? Мълчание, не знам сега дали е да или не. Така е, нали? Добре, но не знам дали обърнахте сутринта внимание на темата пастора, който изнесе. Тези, които се слушали, знаете отговор. Обаче тези, които не сте слушали, явно не знаете отговора. Бог е казал нещо. Кой ден е осветил Бог? Съботния ден, нали така? Добре сега, другите дни да ги приемем ли, че не са Божии дни? На други богове, нали така? Неделята е на кого? На слънцето. Така ли?
Добре, няма да обръщам внимание на дите. Сега, приятели, ще чуете. Дявол е много хитър. Наистина, фалшивите, пробуждани, религиозни и така нататък. Искам да прочета един стих, след което ще продължа. В първо Тимотей 4 се казва. А Духът изрично казва, че в последните времена някои ще отстъпват от вярата и ще слушат измамни духове и бесовски учения. А сега да е, бесовски учения. Нека ще дойде сега, представяме си, дойде дявола пред тебе, ти проповяда края. Това е дявола, нали? Не. Дявола няма да дойде пред тебе, така да се представя, така е здраве, аз съм дявола. Ще ти проповядвам и ти ще го слушаш. А дявола винаги ще се облече в овча кожа и ще ти говори така хубаво, че ти ще кажеш, е, това е истинския. Те то е. Може да го наречем даже, че е Бог. Нали? Скъпи приятели, слушайте внимателно, защото дяволът е много хитър и ще каже, това не те спасява, онова не те спасява, това... Има хора, които вече от нашата църква казват, че да, и те го казват, че не ни спасяват някои неща, но се срещна с един човек, който не е наш член, приятел на истината и се видяхме на пъти и ми каза, нито съм го питал нищо, Бог ми е свидетел и ми каза, вие много добре правите, че спазвате съботата. И аз му казах, защо? Наистина, вика, трябва да имаш един ден, в който да се покланяш на твоя Бог. Наистина, вика, трябва да имаш денят, в който да отделиш за твоето семейство, време за твоето семейство. И това много ме учи, скъпи приятели, защото не го очаквах от този човек да ми го каже. Каза ми нещо, което ние в повече случаи си мислим, че съботата е само да дойдеш на църква, да слушаш за Бога, обаче къде ти е личната връзка с Христос? Където е личното освещение с Христос. Нали, както казва много пъти, ние се обвиняваме в законническата църква, да, но волята на Отец, казва Христос, коя е волята на Отца му? Тези, които изпълняват Божия закон, Божите заповеди, кое е лошото, скъпи приятели, Божите заповеди, за да не ги изпълняваш? Не може да отидеш при Христос с мърсена дреха. Не може да отидеш при Христос със своя грях. Христос обича теб, но мрази греха в теб. Така че, скъпи приятели, няма как да разбереш, че бъркаш в нещо, ако ти не изпълняваш, ако не се съобразяваш с Божия закон. Няма да разбереш, че ти лъжеш, ако не ти казва Божия закон, че ти лъжеш. Когато лъжеш, как лъжеш? Така че, скъпи приятели, запомнете, това, което е писано в Божието Слово, молете се, Бог ще ви го открие. Благодаря ти. Наистина живеем във време, когато трябва да бъдем много внимателни, бдителни относно пробужданията, които се случват сред нас. Добре. Малко да, загадна. Вижте, дявола, както сподели брат Сашо, ще дойде много майсторски. Той няма да каже всичко. Той ще цитират от части. И какво се случи с мен? Сутринта преди да дойда на богослужение, гледах нещо и там един пастор каза, нали Исус ни каза и каза пред църквата, отидете и научете всичките народи. И аз сега като адвентист знам какво следва. Обаче той не го каза повече. Спря до тук. Какво да ги уча? Ами кажете им Евангелието, Исус умря за теб. И? Но Библията продължава, като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. Е, това не иска да го каже пастора. Дявола ще дойде. Той дойде при Христос и му каза, хвърли се от храма, нали там? И той каза, писано е. Но преди да му каже писано е, какво каза дявола? Нали е писано? Да. На ръце ще те нося. Да не би да удариш в камък ногата си. Това бяха думите на Сатана да подведе Исус. Но Исус му каза и другото, не изпитвай Господа твоят Бог. Така че вижте как майсторски дявола ще дойде при нас. И той ще ни представя хора, обикновено видимо, добри, кротки хора. Пастори, които може някой път да превъзхождат вашия пастор. В кротост, да го гледаш, мил човек, добър човек. И той горкия не знае в какво вярва, обаче проповядва. И хората се вързваме. И затова трябва да внимаваме, защото съживленията, които ще видим фалшиви, те ще бъдат придружени със знамения. Масово, и сега ще ви кажа какво в момента дявола подготвя в Махалат. Масово сънища. Почти всеки втори човек, всеки ден ме заливат поне с по 4-5 сънища. Ха сега познай кой е от Бог и кой е не от Бог. Нали? Почнах да се моля, Господи, искам да ми дадеш дарбата на Йосиф.
да тълкувам сънища, нали? Обаче Господ каза ми, няма нужда да ги тълкуваш, дай Библията сама ще ти ги обясни. Тук вече въпросът е какво да правя, когато някой дойде при мен с някаква вест. И затова трябва да се пазиме. Когато нещо ми проповядват, но то не е библейско, трябва да се пазя термини, думи, философия, която ме води вън от библейският контекст, трябва да се пазя. Благодаря ти. Таки искаш думата, брат Сашо. Нека от теб тук с заключителни думи да завършим тази вечерната тема. Само вярвай и ще бъдеш спасен. Нали така? Само да вярваме и ще бъдем спасени. Но Библията казва, че вяра без дела е мъртва. Разбирате ли? Дявола така ще бъде хитър, че ще цитира само определени стихове, без, както каза пастора, да ги приключва на половината. Само вярвай. Имат хора, които не гледат, може би, не знам колко са. Предполагам около 100 души. Обаче има църкви, които са гледали над 3, 4, 5 хиляди. Обаче говорят толкова мило, че направо изобщо нищо не им харесва това, което говоря, защото всичко е лъжа, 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 лъжа. Скъпи приятели, когато беше Христос тук на земята, също не се го харесвали, също не се го обичали, защото Той им казва истината. Истината и само истината, обаче когато ти говори някой истината, те боли. Обаче някой, ако ти каже, слушай, бе, ти да, сбъркал си, обаче така те погали, ти са не по-хубаво. Затова, скъпи приятели, не вярвайте на бесовски учения. Не вярвайте на неща, които не са от Бога. А за да не вярваш в тези неща, няма как да не ги свериш с Божието Слово. За така, че сверявайте часовника си с Божието Слово и тогава ще времето, в което живеете, ще бъде времето, в което трябва да живеете е навременно. А не да си живееш в някое време, което може да си забравил за Христос и така нататък. Скъпи приятели, сега е времето, в което ние трябва да се събудиме от съня и да искаме изливането на Божия Дух над нас. Нека да го искаме и Бог ще ни го даде. Обаче Бог няма да даде нещо, в което има нечисто. Така че нека да се изчистиме от нещата, които ни държат далеч от Христос. Така че, скъпи приятели, нека Бог да ви благослови, да ви изпълни с Духът си. Амин. Приятели, не е лесно да устоиш до край, но пък не забравяйте, че имаме Божиите обещания за нас. Когато ни е трудно да разпознаваме едното от другото, добре е да се молим. Добре е да поставиме истината пред очите ни и да не я изкривяваме. Тогава ще успеем. Почваш ли вече да търсиш само това, което на теб ти се вижда добре и нещо, някой те подсили с твоите мисли, тогава може да бъдеш съблазнен и съборен. Затова, ако ще искам да стоя, бих помолил Господа, Боже, помогни ми да не чета Библията избирателно, а така както ти си ми я е дал. Амин. Ще ви кажа един случай, какво се случи преди една година. Правиха една църква евангелизация пред нас и техният пастор се молише, кой е болен да дойде тук. И човека, нали, болен, излиза, се моли, пада, става, пада, става и той вече излекуван. И аз съм излекуван, аз съм излекуван. Фърля лекарствата, всички разкопласка с ръце, че те вече са, човека е излекуван. Мили приятели, само след 3 дни спешната помощ беше в техния дом. Исус така ли лекува? Библията казва, че първо ще дойдат лъжливи учители. Трябва Божият народ да внимава. Нека се доверим на Исус. Наистина, нека си четеме Библиите. Наистина да се довериме на нашия Господ и да се молиме, защото много лесно Божият народ ще попадне в неща, които не трябва. Сами си избираме вече църкви, тук не ни хареса, отиваме в друга църква. Без да те канат, ти си отива сам. Защото там е по-лесно. Където искат, отидете. Но не ли искаме спасение? Бог ти открил къде е истината. Бог ни открил на мен къде е истината.
да се съобразяваме, пак казвам, с неговото изискване, с неговите заповеди. Ако търсиме нещо лесно, много бързо ще го намериме, но ще бъдем много далеч от спасението. Нека Господа ни помогне наистина да вярваме, че Исус Христос дава живот. Амин. Моето пожелание към всички е, ако до този момент сме били повърхностни, ако не ни е достигнала вяра, убеждение, сега е моментът, в който всички ние да бъдем вкоренени в Христос, в онези скъпи обещания, които са записани в тази малка книга, обещания, на които ние много скоро ще станем свидетели, как те се изпълняват пред очите ни. Да бъдем близо до Христос. Има една мисъл, която винаги ще я казвам, че няма по-високо място от нозете на Христос. И когато дойде време, в което да различим фалшивото от онова, що е истина, Библията и само Библията, това е истината, това е критерията, върху която ние ще трябва да сравняваме онези неща, които ще стават пред нас. И моето пожелание към всички е центърът на всичко да бъде Христос. Бог да ни благослови. Амин. И ако мога с мои думи да обобща, всичко, що е проповядвано и те освобождава от ангажимент, това не е истинско. Да, ще кажете, ами будницата Мария, когато отиде при Христос, той прости. Да, така е, то Христос е готов и най-големият грешник да приеме при себе си, за да го оправдае и да му даде шанс да продължи напред. Но питам ви, когато Исус прости на Мария, какви бяха неговите думи? Иди си и не съгрешавай. И в Библията никъде не ни се докладва, че след това тя е продължила стария си начин на живот. С други думи, какво искам да ви кажа? Ако искаме да бъдем в истината, то истината ще ни води по такъв начин. Да слушаме Христос, да го обичаме и тази любов, която е вътре в нас, тя ще ни принуждава да му бъдем покорни. А покорството води до изпълняване на неговите заповеди или неговата воля. Дано Бог да ни благослови да бъдем хора, които ще вярваме в Исус, но няма да забравим нашите задължения и отговорности пред Него, да вършим неговата воля. Амин. Сега в края ще ви помоля да се изправим и с молитвата на нашия пастор ще завършим. Господи Небесен, с цялото ни сърце ти благодарим, че ни учиш как да стоим във времето на изпита. Боже, ако ни оставиш, ние ще паднем. Моля те с цялото ми сърце, за всеки го помощ да изпратиш от небето, да изпратиш, Господи, освежителни времена, да простиш греховете на всички ни. И ако сме се отдалечили от пътя на истината, моля те, отново ни помогни да се върнем у дома. Господи, за всеки от нас, подай ни ръка. Ако има болни хора днес, да ги изцериш, моля те. Боже, трудностите, през които минаваме, помогни да бъдат трудности, в които ще намерим Теб и освобождение, което си приготвил за всеки. Моля те, Господи мой, помогни ни скоро да видим лицето Ти. Дай насърчение в сърцето ни. И въпреки, че има опасност отново да се затварят църквите, моля те чрез Христа, нека не се затвори сърцето ни за Теб, но да бъде винаги отворено и там да сложиш Святия Ти Дух, да смириш сърцето ни, да водиш умът ни, да обновиш личността ни, да Те обичаме и да Те следваме навсякъде. Милост за домовете ни, Господи Исусе, милост на живота ни, милост на църквата ни, чрез Христа, обещал си ни това, дай ни го, моля Те. Амин.